Коста, цигани! Тук е циганите на Бокстал. Чистят колите. Чистят колите на ръка, защото нямат пари за автомивка. Гладни са всичките. Тук е чичо ми, тук е братовчет ми. Аз съм и там. До дървото. С приятел изневяра. Докажи се, брат ми! Тук пета серия. Винаги чичуми. Штрак. Що, кажи нещо на тези гладните, бе? Да са живи и здрави всичките и никой да ни завижда. Винаги! Що ще взема по-нова? Ето и нещо, че ми обеща, че ми го даде. От една година насам ми го обеща, ама не го даде. Те виж тук не ме пише. Легендите, тук е те. Абе, Бокстал, града на циганите е тук, брат. Кралството на циганите. Сега да видим какво става по колата. Малко се кри там, 3000 мотор, да знаеш, Е, тройка. от цария мотора. 200 коня. 173 коня. Че коса на всичко. Винаги. Кажи нещо за гладните у Бокстал. Какво да ти кажа, всички гладни са тук да... Цяла сграда дик малко, цели две сгради е тъс, гладни хора само, брат, дик. Ето жена деца ще мини, тя като иде на крил ми вари. 3 месеца точно на крил ми вари. Гладната. Няма какво да идат. В истинския случай. Смисъл. Дидо! Пусни нещо хубаво е. Нещо хубаво е тем. Ето е хубаво. Аз пуха. Чай да ги закарам, да закарам малко при моята кола. Уникална е, заклевам се, няма като нея кабриото 320 и двойка двигател 173 коня, 193, извинявайте. Ета-та. Да еба цигани, да еба мръсни цигани, да еба грозоти цигани.